Това е тоалетно мляко за лице, за очи, устни и лице. Това ще извърши много добра работа, като кремче. Това мирише божествено. Уникална миризма на свежа пролетна градина. Продължавам с следващия продукт. Има шампуан, стимулира растежа и я прави по-здрава и плътна. Мирише много яко. Мирише точно както трябва да мирише. Виждам, че остават още 3 продукта. Се захващам. Гел за тяло. Има витамини А и С, екстракт от невен, екстракт от зелен чай, алоe вера. Котката е много яка. Мирише на парфюм. Мирише много наскъпо. Да, това е категорично номер 1. Следващия продукт. Още едно, същата серия. Хранващо сухо масло за тяло. Това е на базата на масло от авокадо. Не мирише да видим как. Не, да. Това мирише с една идея по-нежно. Унисекс миризма е. Двете в комбинация да и аз би ги ползвам. И дойде ред на финалния продукт. Това е балсам за устни с мирис на ягода. Да, много добре мирише. Много яко мирише, много сладко мирише. Да ти стане бухто на душата. Христина Козметикс ми изпрати 8 продукта, с които да направя един от най-готините подаръци. Има цялостна грижа за тялото. Буквално абсолютно всичко. Ако ти все още не си пробвал от продуктите на Христина Козметикс, то вярвай ми, супер много си пропуснал.